за днешното заседание на министрите на външните работи. Разбира се, че започваме с ситуацията в Украина. Външният министър на Украина Дмитро Кулеба ще се включи, за да ни даде последни данни от случващото се на терен. Очаквам дискусия по формулата за мир на президента Зеленски, да влезе малко повече в детайл и как тя може да бъде реализирана. Ще бъде обсъдена и темата, свързана с цялостната подкрепа за Украина, както и търсенето на отговорност за международните престъпления на Русия в Украина. Освен това, ще бъде на дневен ред отношенията с държавите от Латинска Америка и Карибите. Знаете, че следствие и на военната агресия на Русия в Украина, тя става изключително важна стратегически. Очаквам с интерес и дискусията по така наречената дигитална дипломация. Темите за киберсигурност, за борба с дезинформацията са теми важни за България. И накрая върховният представител Жозеп Борел ще даде последна информация следствие на визитата в Тунис и на президентката на Европейската комисия, отношенията Армения-Азербайджан и, разбира се, следим всички с много голямо внимание случващото се между Косово и Сърбия. А ще обсъждате ли подкрепа, военната подкрепа през инструмента за опазване на мира? Да, знаете, че Жозеп Борел предлага да бъде увеличен тавана с 3 милиарда и половина евро, за да може да се запази неговата финансова устойчивост и той да остане един глобален подход. Разбира се, когато става въпрос за военната подкрепа, смятам, че Европейски съюз ще продължи да поддържа така наречения трипистов подход. Сега за България е важно да видим къде и как се ситуира.